Дядо! Дядо, какво е това? Къде го намери? В полето. Ела с мене. Трябва да ти покажа нещо. Май не съм ти разказвал за миналото си, нали? Йосия, ти си още малък. Но един ден ще научиш повече за живота ми. Извърших много лоши неща. Покланях се на фалшиви богове вместо на Йехова. Дори поставих идоли в неговия храм. Огорчих силно Йехова. И той ме наказа. Молих го да ми прости. И прости ли ти? Да, милостта му е голяма. Виж, това са думите на Божия пророк Исаия. Всички, които правят изваяни изображения, са нищожни и любимите им изображения са безполезни. И те, като техни свидетели, не виждат нищо и не знаят нищо. Сега искам да прочетеш какво пише тук за един човек, който отсича едно дърво. Да видим какво прави после. С половината от дървото пали огън и пече месото, което яде, за да се насити. Топли се и казва: ето, топля се и гледам как гори огънят. Това лошо ли е, дядо? Не, сине, но хайде да видим какво прави с другата част. А от останалото си прави Бог. Изваяно изображение. Покланя му се, като пада по очи пред него и му се моли с думите: избави ме, защото ти си мой Бог. Това е лошо. Защо е лошо, Йосия? Защото това не е Йехова, а само дърво. Какво мисли Йехова, ако някой прави така? Той не иска да служим на други богове. Правилно. Пък и може ли друг Бог да чуе молитвите ни? Не, само Йехова. Той иска да слуша и твоите молитви, Йосия. Аз винаги му се моля. Моли му се много пъти на ден. От сърце. Това показва, че го обичаш и искаш да му бъдеш приятел. Ако допуснеш грешка, моли Йехова да ти прости. Дори за 100 грешки? Да, дори за 100. А за 1000? Да, А за 1000 хиляди? дори за толкова много. Стига да молиш Йехова за прошка и наистина да се стараеш да постъпваш правилно. Йосия, дядо ти трябва да си почине.
Айде, довърши историята. Докъде бях? До ангела. Да. Тогава ангелът на Йехова слязал долу и унищожил 185 000 войници на Сенахерим. Така ли? Да. Цар Езекия разбрал, че винаги можем да разчитаме на Йехова. Обичам да ходя с тебе в храма. Софония! Не пълни главата на момчето с измислици. Царят каза да заведа Йосия в Знам храма. къде отивате. И не ме интересува какво ти е казал баща ми. Момчето няма да... Няма какво. Татко, защо си станал? Йосия искаше да отиде в храма. Помолих Софония да го заведе. Ти може да не искаш да дойдеш с нас, но няма да спираш Йосия да ходи там. Както кажеш. Нане, тази е хубава. Кой да съм този път? Ще съм цар Соломон. Аз пък може да съм цар Давид. Бързо! Доведете момчето. Цар Манасия го вика. Къде е Йосия? Идва, господарю. Дядо! Йосия! Сине! Слушай! О, дядо, трябва да оздравееш. Страх ме е да съм сам. Не си сам. Йехова е с тебе. Както и братовчет ти, Софония. Йехова е свят. И трябва да му служиш както той иска. Само по този начин. Жертвите и празниците в храма ни помагат да сме приятели с Йехова. Аз опитах да възстановя поклонението, но хората продължават да принасят жертви по свещените височини. Храма на Йехова. Занемарихме го. Колко щастлив беше народът, когато се покланяше на Йехова по правилния начин. Храмът и поклонението на Йехова пак могат да процъфтяват. Погледни ме. Служи на Йехова, Йосия. Другите богове са безсилни.
Йехова е с тебе. Колко щастлив беше народът, когато се покланяше на Йехова по правилния начин. Храмът и поклонението на Йехова пак могат да процъфтяват. Йосия! Татко, боли ме. Върви ли търговията? Финикийските статуетки са много красиви и свършват бързо, Вен Матане. Чудесно. Добре печелим от тях. Те ще донесат благословие от Ваал. Вече виждам богатата реколта. Йехова не харесва това. Стига! Нуждаем се от помощта на всички богове, не само на Йехова. Дядо не ме учеше това. Той каза, че другите богове са безсилни. Говори по-тихо. Дядо ти е принесъл най-много жертви в Тофет. Ти си не можеш да станеш велик човек с помощта на Йехова и на Ваал. Това е лошо. Това е лошо. Трябва да се покланяме само на Йехова и само в неговия храм. Дядо каза, Забрави какво е казал дядо ти. От 2 години е мъртъв. Повече няма да говориш за него. Разбра ли? Софония! Енане, да изчезваме от тук. Енане. Не. Царю Амоне. Йосия. Вземи го. Не прави сцени. Другите богове са безсилни. Пусни ме! Не тук. Не се дръж така пред Ваал. Не!
Ако тази година Ваал не даде дъжд, ще знаем защо. Постъпката на момчето днес беше кощунство. Какво очакваш? Непрекъснато беше с баща ми. Трябва да бъде наказан. Дръж си езика зад зъбите! Може да си жрец на Ваал, но не забравяй кой е царят тук. Ще се постарая. Добре, сега си върви. И вземи това със себе си. Не. Ще ти го оставя като напомняне, господарю мой. Йосия, не си сам. Йехова е с тебе, както и братовчет ти, Софония. Да живее царят! Да живее царят! Да живее царят! Да живее царят! Енане! Сега си цар. Софония, служителю на Йехова, радвам се да те видя. Царю мой, знам, че сигурно си съкрушен от случилото се. Баща ти много ще ми липсва. Той беше добър и толерантен. Позволяваше всеки да се покланя както си иска. Знаеш ли, баща ти се съветваше с мене. Редовно, по много важни въпроси. Йосия, може ли да си играем пак понякога? Може би. Ще те оставяме, господарю. Още веднъж дълбоки съболезнования за загубата на баща ти. Насреща съм, ако се нуждаеш от мене. Добре, да опитаме пак. Дръж ръката стабилна. Ето така. Помни, не гледай стрелата, гледай мишената. Така ли? Да. Напреднал си. Енане, реших, че няма да дойдеш. Вече свършваме. Енане,
Да видим кой ще улучи центъра. То се знае. Ти повече се упражняваш. Така трябва. За да победя враговете на Йехова. От историята на царете научаваме много за доброто и злото. Когато внимателно изследваме живота им, виждаме, че трябва да обичаме Йехова и да мразим злото. Да, знаем. Но какво от това? Повечето царе са били лоши. Вярно, някои са били лоши. Не се уповавали на Йехова и не били близки с него. Когато царят не търси Йехова, всички страдат, дори добрите. Още една причина да се поучим от грешките им. Разбираш ли какво влияние има царят? Май да. Дядо ми беше велик човек, но... Баща ми казва, че цар Манасия бил малко жесток, но имал успех и бил толерантен. Давал на хората много свободи. Енане, свободата означава отговорност. Отговорността... Хайде, пак се почва. Отговорността да изберем на кого ще служим. На Йехова или на други богове. Баща ми казва, че след като асирийците освободили Манасия, почитането само на един бог го направило слаб и започнал да управлява като някаква баба. Не е вярно. Дядо ми разбрал от горчив опит, че Йехова е истинският бог. Не го обиждай. Баща ми просто вижда грешките му и ги казва. Баща ти да не говори много. Чуй се само. Твоят баща му имаше доверие. Вземи си поука. Пък и можеш да си лоялен на Йехова и на Ваал, на Малхам и на когото си искаш Бог едновременно. Не говориш сериозно, нали? Напротив. Баща ти само обърква хората. Значи искаш да ми кажеш да не го уважавам? А какво стана с пословицата «Слушай баща си, който ти е дал живот»? Енане, трябва да уважаваме родителите си. Но всички ние, включително и родителите, дължим живота си на Йехова. Ако ги следваме сляпо и правим нещо, което Йехова мрази, не почитаме ли повече тях, отколкото него? Направо ме вбесява. Дядо ми беше велик човек и ти го обиждаш. Софония е пророк. Трябва да го слушаш. Пророците идват и си отиват. Дори не е достатъчно голям, за да е истински пророк. На колко е? Най-много на 25. И защо да се покланяме само на Йехова? Хората почитат много богове. Внимавай какво говориш пред Йосия. Прекалената му праведност един ден може да стане опасна. Трябва да му помогнеш да е по-уравновесен и разумен. Как? Софония казва, че той е като Давид. Неверният Давид, който открадна чужда жена. Какво има? Казвай! Ами ако Йосия е прав? Прав за какво? Ако наистина Бог е само един? Сине, Йосия не вижда цялата картина. Дядо му я виждаше, преди да стане слаб. Какво да направя? Говори с него. Помогни му да бъде добър цар. Толерантен, като Манасия. Ето какво можеш да му кажеш. Йосия, Просто исках да се извиня. Не биваше да ти говоря така вчера. Няма проблем. Вече ти простих. Не искам да се караме. Но възможно ли е да грешиш? Ако поклонението на Ваал наистина е важно, помисли. Ваал е богът на живодарните дъждове
И баща ти и дядо ти принасяха жертви по свещените височини. Ами ако Ваал спре дъжда, понеже ти не го почиташ. Посевите ще загинат, хората ще гладуват и после ще се разбунтуват срещу тебе. Знам, че обичаш Йехова, но не е ли по-добре да принасяш и другите жертви? За всеки случай. Защо да се притеснявам, след като само Йехова има власт над времето, а не някакъв фалшив бог на дъжда? Спомняш ли си думите на цар Соломон? Всички реки... Да, знам. Всички реки се стичат в морето, но морето не се препълва. Откъдето излизат реките, там се и връщат, за да текат отново. Точно така. Така го е замислил Йехова. Заедно учихме този свитък. Според някои свитъците са променени. Може би боговете се опитват да ни Помниш кажат, ли, като бяхме малки, как си играехме в полето? Разбира се. Ти все искаше да си цар Соломон. Йехова му дал мъдрост и богатство. Но помниш ли края на историята? Жените му склонили сърцето му към други богове и той не служил на Йехова с неразделено сърце като Давид. Не искам да допусна същата грешка. Какво чертаеш? Това е храмът. Дядо ми каза колко красив бил храмът, когато хората се покланяли правилно на Йехова. Според него отново може да е така. Ще ти кажа какво смятам да направя. Ти не разбираш! Йосия иска да разруши свещените височини. О, много добре разбирам. Когато наложи екстремистките си идеи в цялата страна, вече няма да има радост, толерантност и свобода на поклонението, а само тесногради правила и потиснат народ. Ти разбираш ли? Това е лоша полижба. Йехова е свят. И трябва да му служиш както той иска. Само по този начин. Татко, моли ме! Ти си не можеш да станеш велик човек. С помощта на Йехова, велик човек, и на Ваал. Когато царят не търси Йехова, всички страдат. Дори добрите страдат. Възможно ли е да грешиш? Не е ли по-добре да принасяш и другите жертви? За всеки случай. Възможно ли е да грешиш? Служи на Йехова, Йосия. Другите богове са без
силни. О, Йехова! Йехова е велик и достоен за голяма... Възхвала. Много добре. Достоен за голяма възхвала в града на нашия Бог, на Неговата свята планина. Красива поради своята извисеност, радост за цялата земя е планината... Кой знае? Планината Сион. И двамата слушате внимателно. А къде е планината Сион? Точно тук, татко. Точно тук. Къде? Не я виждам. Сигурен ли си? Не, тате. Ние живеем на Сион. Казваш, че живеем на планина? Да. Какво е специалното на тази планина? Аз знам. Кажи ми, скъпа. Тук е живял цар Давид. Йехова казал: поставих царя си на Сион, моята свята планина. Тук донесли ковчега. Ами, Тала, къде ги намерихме тези умни деца? Приличат на баща си. Елате, деца. Софония, днес синът ми намери това в полето и го донесе. Пълнят светия град с противните си идоли. Накъдето и да погледна, виждам изображения на Ваал и жертвен дим. Повдига ми се от миризмата на тъмяна им. Царувам вече 12 години. Време е да действам. Искам да довърша очистването, което дядо ми започна. Ще ти е нужна помощта на Йехова. Знам. Моля се за това ден и нощ. Хубаво. Ще направя изявление. Нека бъде разгласено, че ще изчистим страната от идоли. Другаде са по-евтини. Както си решиш. Постоянно вдигате цените. Започваме от тук! Така ще постъпим с всички фалшиви богове в страната. Татко! Татко, събуди се! Татко, ставай! Сега не е време да спиш. Йосия е предприел кампания срещу всички богове, освен Йехова. Какво? Йосия сам си руши царството? Хората няма да се дадат лесно. Да не мисли, че ще се откажат от обичаите си, от ритуалите си, от целия си начин на живот? Глупак. Ваал ще ни спаси. Ваал ли ще ни спаси? Татко, огледай се! В цяла Юда и Йерусалим Йосия унищожава изображенията му. Та те не могат себе си да спасят. А хората го подкрепят.
Да, съмнявай се. Нахален хлапак такъв. Станал си нелоялен към Ваал. И към мене. Бащата, който ти е дал живот. Няма значение. Ще измисля нещо. Господарке Амитала, може ли да говоря с теб? Изслушай ме! Моля те! Вен Матане? Какво искаш? Моля те. Кажи на царя да престане. Това е лудост. Така застрашава себе си, семейството си и целия ни народ. Кампанията на Йосия срещу Вааловите поклонници е кампания срещу самия Ваал. Вен Матане с твоите ужасни идоли. Махай се преди да кажа да те задържат. Прости ми! Моля те, само още нещо. Моля те. Амитала, казвам ти това за твое добро. Би било ужасно с царя да се случи нещо. Като случилото се с баща му. Амитала, помисли за децата си. Вааловите поклонници не могат да се мерят с Йехова, Амитала. Не се страхувай. Но тази кампания трае повече от година. Колко още ще търпим всичко това? Колкото е необходимо. Да. Господарю, дойде пророк Софония. Довел е един човек. Благодаря. Ще ги приема в тронната зала. Иди да видиш децата. И не им показвай, че си притеснена. Йехова, прекрачих ли границата? Собственият ми дядо не успя да изчисти страната от идолите. Аз как ще успея? Господарю, това е Еремия от Анатот. Човекът, когото Йехова назначи за пророк. Добре дошъл. Царю, всички верни хора подкрепят кампанията ти срещу идолопоклонството. Направихме както нареди. И откакто започна тази кампания преди 18 месеца, спечели много поддръжници. Вярно е, но много продължават да се покланят на Ваал. Хора като Вен Матан са голяма заплаха. Народът може да прибегне до насилие, за да се опълчи на това велико дело. Несъмнено. Господарю, мислиш ли, че ще успееш да завършиш тази задача?
Възстановяването на поклонението ще изисква още усилия. Но трябва да се направи. Прав си, Йосия, но не вършиш това с човешки сили. Йехова е на твоя страна. Той ще ти даде смелостта, мъдростта и силата да успееш. Когато се усъмних в своите способности, Йехова ми каза: не казвай, твърде млад съм. Но Йехова ти го е казал лично, Йеремия. Как да съм сигурен, че ще подкрепи и мене? Йеремия ми каза за едно пророчество от преди стотици години, след като цар Яровоам издигнал свой олтар в Северното царство. Според словото на Йехова, един Божи човек дойде от Юда в Ветил, когато Яровоам стоеше до олтара, за да принася жертвен дим. И според словото на Йехова, той извика към олтара: Олтаре, олтаре! Това казва Йехова. Ето, в дома на Давид ще се роди син, който ще бъде наречен Йосия, и върху тебе той ще принесе в жертва свещениците на свещените височини, които принасят жертвен дим върху тебе, и ще изгори върху тебе човешки кости. Затова не се разколебава, Йосия. Има и силна вяра, като баща ни Авраам. Йехова говори и на мене, Йосия. Той каза: ще премахна от това място останалите поклонници на Ваал, името на жреците, които служат на чужди богове, заедно с свещениците. Ще накажа князете, синовете на царя и всички онези, които носят чуждестранни дрехи. Нито среброто, нито златото им няма да ги избавят. Ще омаломощя всички земни богове. Сафане, кампанията мина добре. Но храмът е занемарен. Така е от десетилетия. Напълно съм съгласен, господарю. Отидете при първосвещеника Хилкия и му кажете да събере всички пари, донесени в дома на Йехова. Дайте ги на надзорниците, за да поправят щетите. Да купят дървен материал и дялани камъни. Добре, господарю. А кой ще води сметките? Сафан ли? Не, Йоах. Не търсете сметка за използваните пари. Тези мъже постъпват вярно. Да, господарю. Както кажеш. На смъртното си легло дядо ми говореше за храма. Пазих това през всички тези години, с надеждата един ден да върна славата на Божия дом. Този ден дойде.
Хилкия, какво има? Сафане, намерих книгата на закона в дома на Йехова. Книгата на закона ли? Никога преди не съм виждал тези откази. Веднага занеси свитъка на цар Йосия. Господарю? Сафане, как върви ремонтът на храма? Служителите ти правят всичко, което им възложи. Събраха парите, донесени в дома на Йехова, и ги предадоха на надзорниците и на работниците. Много добре. Има ли друго? Да, господарю. Това е една книга, която ми даде свещеникът Хилкия. Каква книга? Изглежда са думите на Моисей, господарю. Тогава ни ги прочети. Това са наредбите и съдебните решения, които трябва старателно да изпълнявате. Трябва да унищожите напълно всички места, където народите, които ще покорите, са служили на своите богове. По високите планини, по хълмовете и под всяко клонесто дърво. Разрушете жертвениците им, съборете свещените им стълбове, изгорете обредните им стълбове, отсечете изваяните изображения на техните богове и заличете имената им от това място. Вървете! Отидете всички с Хилкия и попитайте относно думите в тази книга, която беше намерена. Защото е голяма яростта на Йехова, понеже нашите прадеди не спазваха словото на Йехова и не постъпваха според записаното в книгата. Пророчицата Олда живее наблизо във втория квартал. Ще помоля Хилкия да се срещнем там. Това казва Йехова, Богът на Израил. Кажете на човека, който ви изпрати при мене. Ще нанеса бедствие върху това място и върху жителите му, както и всички проклятия, записани в книгата, от която четоха пред царя на Юда, защото те ме изоставиха и принасяха жертвен дим на други богове, за да ме оскърбяват. Затова моята ярост ще се излее върху това място и няма да бъде угасена. А на царя на Юда това казва Йехова, Богът на Израил. Понеже сърцето ти се оказа меко и ти се смири пред Бога, щом чу какво е казал. Раздра дрехите си и плака пред мене. Затова аз те послушах. Ето, с мир ще бъдеш положен в гроба си. Очите ти няма да видят цялото това бедствие, което ще нанеса върху това място. Благодарим на нашия милостив Бог Йехова за това, че въздържа яростта си. Свикай старейшините на Юда и Иерусалим. Нека дойдат в дома на Йехова.
внимателно следвай всички тези думи, които ти заповядвам, за да ти бъде добре на тебе и на синовете ти до безпределни времена, защото така ще вършиш онова, което е добро и правилно в очите на Йехова, твоя Бог. Когато Йехова, твоят Бог, унищожи пред тебе народите, при които отиваш, за да ги покориш, внимавай да не разпитваш за техните богове с думите: как точно служеха тези народи на своите богове, защото те служат на своите богове, вършейки всякакви отвратителни за Йехова неща. И дори редовно принасят на боговете си своите синове и дъщери. Ако твоят брат или твоят син или дъщеря или обичната ти жена или най-добрият ти приятел се опита тайно да те примами, като ти каже: нека да служим на други богове, не се съгласявай с неговото желание и не го слушай. Окото ти да не го пожали и да не изпиташ състрадание. Не го щади, а непременно го убий. Не го защитавай. Помни месеца Авив и празнувай Пасхата, посветена на Йехова, твоя Бог. Защото през месец Авив Йехова, твоят Бог, те изведе от Египет през нощта. Принеси пасхалната жертва пред своя Бог Йехова на мястото, което Йехова ще избере, за да постави там името си. Сключете заедно с мене договор с истинския Бог Йехова, че ще изпълняваме всички думи в тази книга. Йехова наш Боже в небето. Амин. Амин. Занесете ги в долината Кедрон и ги изгорете. Осквернете Тофет, така че никой вече да не изгаря в огън сина си или дъщеря си. Това е само началото. С помощта на Йехова ще премахнем в цялата страна свещените височини. Всяка следа от фалшиво поклонение и всеки, който го подкрепя. След като изчистим Юда, ще отидем отново на север, в градовете на Самария. Напред! Чии са тези гробове?
на Вааловите пророци, господарю. Вземете костите им и ги изгорете на олтара на цар Яровоам. После го разрушете. Какъв е онзи гроб там? Това е гробът на Божия човек, който дойде от Юда и извести това, което ти направи с олтара във Витил. Оставете го да почива. Нека никой не се докосва до костите му. Татко! Моят господар царят е бледо подобие на дядо си и е настроил собствения ми син срещу мене. Не е вярно. Просто правя това, което трябва. Ваал е безсилен. Не виждаш ли? Безсилен? Ще ми се да бях пожертвал тебе в Тофет. Никой повече няма да прави това. Йосия се погрижи. Господарю, най-после всичко е изпълнено според закона. Остана само едно нещо, което да поправим. Кажи на народа да празнува Пасха за Йехова, както е записано в книгата на договора. Ами ако хората не могат да си позволят жертвите? Ще даря на народа добитък от моите стада. За наше удоволствие, Пасхата не е празнувана толкова грандиозно от дните на съдиите. Внимателно следвай всички тези думи, които ти заповядвам, за да ти бъде добре на тебе и на синовете ти до безпределни времена.
защото така ще вършиш онова, което е добро и правилно в очите на Йехова, твоя Бог.